Специално за моите зрители да покажем Алпите. Тук съм в Италия на излизане за Австрия. Това са Алпите. За съжаление няма достатъчен сняг. Минахме покрай реката По, която е най-дългата в Италия. За съжаление няма вода, изсъхнала, станала на барут. Ето, разглеждайте Алпите. Почти няма сняг, много малко. Това отразява на климата, че идват лоши години. Няма ли сняг, няма ли дъждове, реките остават без вода. Наистина река По, която е най-дългата в Италия, за съжаление е изсъхнала, няма вода. Ето, това са Алпите от Италия за Австрия. Няма сняг. Няма сняг. Това означава, че е много лошо. На тази страна виж какво няма. Там има. От тази страна изобщо няма сняг. Само на онай. Ти имаш ли сняг? Имам, Ти си съв сняг. И аз имам сняг. Ето имаме един сняг. Ето. Вече си малко хладничко. Хладничко. Не е много Ама студено. не е студено, да. Не е много. Сме на най-високата част. Сега, защото на в камиона Алпите. сме на топличко и като излезнеме. В камиона си ни е топличко. Тук спрях да си вземем кафенце от Италия и да разглеждаме Алпите. На връщане ще минеме баш на магистралата на Алпите, що ще минем от горната част, германската част. Да ти го подам или аз да си го сложа от другата страна. Да се кача с него. Това ми е камиона, карам мляко за Словакия. Това мляко го влача 5 дена. Днеска е неделя.